Над 1000 светещи елемента и повече от 100 фигури обагриха Велико Търново. Кметът Даниел Банов, стотици деца и техните родители посрещнаха заедно празничното включване на коледната украса. 2, 1, 0! За децата вечерта беше специална не само заради пускането на светлините. На сцената пред общината куклени актьори се погрижиха за веселото настроение. Кметът на Старата столица посъветва мълчуганите да напишат своите писма с желания до Дядо Коледа и след 1 декември да ги пуснат в специалната коледна поща, която се намира в парк Марно поле. Нека да зарадваме нашите деца с това, което те си пожелаят и напишат в коледните писма и ги пуснат в коледната поща на 1 декември, да бъдем по-добри и да се радваме на всичко това, което постигаме заедно. Финал на тържеството бяха празничните фойерверки, които озариха нощното небе над Велико Търново.